галактическа мисия. Излизаме от възела на времето. Живи сме. Успяхме, командир. Успяхме. В името на Чука Граптар оживяхме, за да разкажем. Системите са в изправност. Всички системи работят, командир. Това не ми харесва. Беше прекалено лесно. Почакай. О, не. Навсякъде са. Възли на времето се отварят навсякъде. В капан сме. Обградени сме, командир. Ядрото се топи. Не можем да го спрем. Може би ни остава само да се предадем. Не. Никога не се отказвай. Никога не се предавай. Какви са нарежданията ви? Командир, нарежданията ви. Активирайте Омега-13. Следва продължение. Добре дошли на галактическа мисия сбирка 18. Ето ви аз. Да, точно за това говоря. Вие сте първите, които ще видят изгубения 92-и епизод в 2 части на галактическа мисия след телевизионната му премиера през 82-а. Супер! И сега моментът, който всички очаквате. Безстрашният екипаж на NSEA Протектор. Бял шал, черни обувки. Чакай, бял шал, черни копчета, бели обувки. Къде е той, по дяволите? 1.5 час закъснение. 1 час и половина. Пълна лудница е. Скоро ще започнат да се изяждат. Чули новината? Уредил си е друго представяне без нас. Шегуваш се. Как стигнах до тук? Не отново. Играл съм Ричард III. С 5 биса. С 5 биса. Някога бях актьор. Не мога да изляза и няма да кажа тази тъпа реплика за пореден път. Не искам. Не искам и няма. Алекс, ти поне имаше роля. Образ, който хората обичаха. Единственото, което ги интересуваше за мен, беше как си побирам бюста в костюма. Никой не си направи труда да ми задава сериозни въпроси. Ти имаше... Чакай, ще се сетя за нещо. Повтарях след компютъра, Фред. Командирът ви е на борда. Мъглата е гъста днес, а? Закъснях ли за истериите на Александър? Очевидно не. Трябва да се погрижиш за това. Добре. Какво съм направил? Какво? За тези 4 сезона се привързахме към екипажа, така както те се привързаха един към друг. Това не беше само мисия, изучаваща космоса. Те бяха приятели. Невероятно. Голяма лигня си, да знаеш. Голяма работа. Бях около час при едни с малко телевизорче в сутерена. Нищо не е станало, Гуен. Искаха командира. Той се тръгва. Александър, почакай, дръж го. Добре, ето ги и тях. Хайде, стари приятелю. Приятел? Открадна ми всички хубави реплики, напълно ме изключи от втори епизод. Извинете ме. Актрисата, която играе Тони Марисън, моята любимка Гуен Де Марко. Гореща, командир. Да, точно за това говоря. А сега горещо посрещане за оръжейния офицер Ларедо или Томи Уебър. Ще излезеш там. Няма. Каквото и да кажеш, няма да ме убедиш. Шоуто трябва да продължи. Проклет си. Проклет си. Няма да кажа тази глупава реплика още веднъж. Доктор Лазарус или Александър Дейн. Ето го. В името на Чука Граптар ще получиш разплата. Актьори половина. И накрая, драги поклонници на сериала,
смелият командир на NSEA, протектор, Питър. Куинси. Тагърт, Джейсън Несбит. Да! Обичаме те, командире! Никога не се отказвай. Никога не се предавай. Проклето резонансно уръдие. Командирът и екипажът му ще раздават автографии в отсеци Б и С до автоматите за Кока-Кола. Да живее галактическа мисия! Извинете, дайте път на екипажа. Фенове, здравей, Коен. Благодаря ти за хубавото представяне, което ни направи. Аз съм Гай. Сигурно не ме помниш заради слънчевите очила, нали? Бях в шоуто през 82-а, в 91-а серия. Бях убито чудовище още през първите реклами. Я чуйте, дали може да раздам някой друг автограф? В името на Чука Граптар, на синовете на Уарван, ще получиш разплата. Следващият. Ако бях мръднал и на сантиметър, звярат щеше да ме убие. Но пък екипажът ми беше в опасност. Откъде знаехте как да постъпите? Без екипажа си не съм никакъв командир. Нали помните какво се случи с онзи звяр на Енок 7? Трябва да му признаем, наистина го обичат. Да, почти колкото той сам себе си. Извинете, командире. Здравейте. Дали ще ни помогнете да решим един спор между мен и екипа? Помните ли дилемата Квазар? Извинете ме за момент, момчета. До сега не съм срещал такава загадка. В 15-ти епизод Мъглата на Делос 5 имах усещането, че между вас, двамата с командира, има нещо. Така ли? Не, никога не е имало нищо между мен и командира. Това е нейната версия. Извини ме. Гуен. Командире, Извинете ме. трябва да говоря с вас, много е важно. Ние сме термианци от мъглевината Клато. Имаме нужда от помощта ви. За шоуто утре ли? Обсъдете подробностите с агента ми и си погрижете пред къщата ми да ме чака лимузина. Последния път ме натикаха в някаква Тойота. И помнете, паролата е млък. Разбира се. Млък. Млък.